Просто хора съм геймър бета и днес ще снимам на Minecraft Survival Games. Да видим на кой свободен сървър. Този. И ще започваме. Започваме след колко време? Кога започваме, бе? Кога? Ще започнем. Отяво. Бас. Накъде има чест? На там. Да, вярно е, на там си има чест. След една минута започваме, ще се върна когато започваме изцяло. Така кога започваме след 30 секунди. Някак пише, че бил PvP Master. Аз пък съм Pogo Master. Да знаеш, че съм Pogo Master. Като съм без текстчър пак. 3, 2, 1. Да. Взимай, взимай, можеш, давай. Браво, взимай, давай. Такова е всяко, умри. Някой да умре. 15 секунди сме такива безсмъртни. И Аронга, вече не сме. Аре спим, аре. Елате. Пак човек. И вече има умрели. И ония, знам кой ще напие вече. Ай, отиваме в арената. Това е яко, че тук си има някаква арена. За бой. На скоти гриби. Умри. Къде? Какво? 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 Това не ли е хак? What? Не, това е хак. Пишете дали това е хак. Пред мен. Да. Влизай тук. Почваме след 2 минути, връщам се когато се отново. Изцяло. И така, кога след малко започваме. И почваме от сега. Хайде. Това може би ще е последния survival game, защото няма много време. И да. Дай, кафе. И пум. Чупе къде ми? Пум ето я. О, ни вече са бим ли? Хая. Някога съжалявам за краткия клип, но в момента изобщо нямам време. И за това ще трябва да
такова. Ще трябва да спрям. Но ви обещавам, че по-късно ще има епизод в 12 минути, че повече 13 или 14. Така че това ще е този клип. Харесайте клипа, абонирайте се, ако не сте. Също така се кефете, пийте и чао.